нищо, абсолютно нищо, няма нищо трудно тук за теб. Нищо, нищо, абсолютно нищо, няма нищо трудно тук за теб. Господи, ти чудно си създал и земята и небето. Господи, ти сторил си това чрез могъщата си ръка. Няма нищо трудно тук за те. Няма нищо трудно тук за те. Чудно си ти, пълен с мъдрост, мощен си. Нищо, нищо, абсолютно нищо, няма нищо трудно тук за те. Нищо, нищо, абсолютно нищо, няма нищо трудно тук за те. Нищо, нищо, абсолютно нищо, няма нищо трудно тук за те. Нищо, нищо, абсолютно нищо, няма нищо трудно тук за те. Ти Боже за радостта, с която ти ни укрепяваш тази вечер. И аз знам, че всеки един, който е дошъл тази вечер, не е си е губил цял ден времето. Господи е бил по своите си задачи, бил е на работа, бил е някъде на училище, правил нещо, Господи. И може би ти не си бил през целия ден в умът ни, Боже, но аз знам, че ти си святия, ти си святия дух. И ти си този, който си в нас. И тази вечер ние идваме тук при Тебе, Господи, за да освежиш телата ни. Да не дадеш Твой освежителен дух. Да се зарадваме, Господи, както казва Словото, зарадвах се, когато дойдох в дома Господен. Е, нека тази вечер да се зарадваме въпреки обстоятелствата. Защото този ден е към своя край и това е един чудесен начин да го завършим в Божието присъствие. Това е един чудесен начин да завършим този страхотен ден в Божията слава, да го хвалим, да го величаем, да му отдаваме слава и да получим от него слово, което да ни поучава, което да ни изобличава и да ни насърчава. И аз ти благодаря, Боже. Благодаря ти за този чудесен ден, в който ние сме тук,
за да го завършим заедно с Тебе, Господи. Заедно с Тебе, заедно с моите братя и сестри, да се зарадваме. Да се зарадваме в Твоето присъствие. Благославяй ни, Отче, благославяй ни тази вечер. Амин. Предложим нашите нужди, стигни на ръка. Ще прочета от Притчи 4 глава, от 20 стих. Това е един от начините, по който Бог може да изцелява. Един от начините, по който може да го допуснеш, да влезе в сърцето и да извърши според очакването ти. Сини мой, внимавай в словата ми, преклони ухо към беседите ми. Всяка една проповед, неделя сутрин, сряда вечер, на младежкото, когато има споделяне, когато има размишляване, това са беседи, в които Бог говори чрез своите слуги.
И Бог ни казва, преклони ухото си, бъди внимателен, слушай, да не се отдалечат от очите ти, пази ги дълбоко в сърцето си. Защото в тези беседи, тези слова има живот за тези, които ги намират, и здраве за цялата им снага. Повече от всичко друго, което пазиш, пази сърцето си, защото там е мястото, където ще влезе духът на Словото, ще обитава духът на Бога, за да извърши според очакването ти. Защото от Него са изворите на живота. Махни от себе си лъжливи уста. Нещо, което пречи това да не се случи. Нещо, което пречи Бог да обитава чрез духа си в нас и сърцето да стане едно добро място, откъдето да извира животът на Бога. А те са: отдалечи от себе си, махни от себе си лъжливи уста, отдалечи от себе си коварен език, очите ти нека гледат право напред, ни наляво, ни надясно, и клепачите ти нека бъдат насочени право пред теб. Обмисляй внимателно пътеката за нозете си и всичките ти пътища нека бъдат сигурни. Не се отбивай ни надясно, ни наляво, отклони ногата си от зло. Който е мъдър и разумен, ще разбере, че още тази вечер, когато слушаш и приемаш това слово и беседите, които се проповядват и споделят тук, още по време на слушането, по време на словото, Бог е готов да работи. Нека не му вързваме ръцете, да му казваме как да го направи, кога да го направи, къде да го направи. Просто се отпуснете в Божите ръце, възложете грижата си, очистете сърцето си, като изповядвате грехът си, призовете кръвта му да умие, да очисти, и сърцето ни става негово обиталище. Кой ще го спре да работи? Никой. Само аз и ти. Ние можем да го спрем да ни влезе вътре в нас. Затова нека се молим с усърдие и тези нужди, както за Роси, така и за много други, които са безпомощно състояние и ги няма тук. Нека се молим и за тях. Отче святи, благодарни сме за това, че можем да бъдем тук, защото си ни дал здраве и сила, за да го направим. Но ние те молим и за повече, за Твоето присъствие, защото То е по-желателно от всичко. Вкусили сме Те, опитахме Те, Господи, вкусихме от сладостта на Твоето Слово и от живота на Духа Ти. И Ти знаеш, че без това не можем. Затова тази вечер първо Те моля, умий ни скъпата си кръв. Отново, Боже, отваряме сърцето си и Те молим, прости грехът на ежедневието ни. Нека всеки, който нещо е сторил, Боже, да изповяда пред Тебе със сърцето си, с душата си, с желание да се раздели и да отхвърли грехът от живота си. А Ти прощавай щедро и тази вечер. Нека кръвта Ти тече в достатъчност, за да бъде умито, очистено всяка част на тялото Христово, които се намират тук тази вечер. Та когато погледнеш и когато минаваш между редиците, да виждаш едни отворени, жадни, чисти сърца за Теб, купнеещи за духът Ти, за присъствието Ти. Благодарим Ти, Господи, че чуваш тези наши молитви и че приемаш тези наши нужди. Ние благославяме сега в името на Исус всяка вдигната ръка,
и всяка болка отче в името на Исус, силата ти да премине, защото ти плати скъпа цена и за греховете ни, и за болките ни. И ние ги възлагаме на теб в името на Исус с вярата, че силата, когато минава, да очиства и ще изцелява. Благославяме в Твоето име да тече сила за освобождение, сила за изцеление и сила за преодоляване злото на деня. Представяме и нуждата на Роси и на всички онези, които са на болнични легла, безпомощно състояние. Отче, в името на Исус, благославяме ги с духът ти и силата, която ти си отредил за здравето ни, за здравето им, за благочестието ни, за благочестието им, да ги изпълни за освобождение и за изцеление. Благодарим ти, Боже, че чуваш, приемаш и ще отговориш. Нека всичко тази вечер, което има да кажем, което има да сторим, да бъде за Твоя слава. Прослави името на Исус между нас. Амин. Thank you.
Благодарим за този свят Бог. Благодарим и на хвалението. Можете да седнете. Преди да споделим словото, нашите съобщения. Неделя сутрин 10 часа, редовно богослужение, сряда вечер 18:30. И петък вечер 18:30 молитва.
Идвайте на молитвеното, мили брати и сестри. Сега се пече управлението на страната. След 2 месеца. Ако вие кажете, нямаме време, защото някой трябва да застане в пролома. Има си хора за молитва, има си хора и за мотиката. Има хора за мотиката, има хора и за молитвата. Някой ги съчетават и двете. Но аз мисля, че по-добрият вариант е този, който застане в пролома на молитва, да си е молителя. И сега е момента, когато ние можем да изискваме богоугодни хора след 2 месеца да застанат начело. Ако искаме да ни харесва управлението, ако искаме народът ни да върви напред, няма да стане без молитва. А молитвата ще задвижи небето, ще задвижи ръката на Бог и ще дойдат и хората. Той ги знае и къде са. Ще сън няма да им даде и ще ги накара да излезат напред. Хора, които са способни мъже, хора, които имат страх Господен, хора, които обичат истината и мразят несправедливата печалба. Това е образа на новия управник, който искаме да бъде в България и да управлява страната ни. Вярвайте го, представяйте си го и се молете. В петък вечер заповядайте. Тези, които искат да пуснат дарението си за успеха на делото Божие. Чувате ли? За успеха на делото Божие. Аз знае, че всички искаме делото Божие да върви силно напред. Няма как да стане без финанси. И откъде ще дойдат? Не вярвам Бог да отвори една... Не, че не може. Уточнявам. Но не вярвам да го направи, след като той може да има тук части, които да ги благослови и те да го направят. Тоест да отвори небето и оттам да започнат да валят жълтици. Както има жълти дъждове, които валят и колите не стават по един пръст жълт прах. Представете си, някой сутрин се събужда и колата половината отгоре са жълтици. И кажат и тогава всички са моли, Господи, по-често такъв дъжд да вали. Няма, мили брати и сестри, не е необходимо това да го искаме, след като богатството, златото, среброто е тук и то пак си е негово. Но той може така да ти благослови и сигурно ви благославя, убеден съм. Но той ви благославя не да го използвате само за себе си, а да сеете за успеха на делото Божие. Сеете щедро, щедро и ще да пожените. Тези, които желаят да пуснат своето дарение, могат да вдигнат ръка и не знам, някой ще мине ли, има ли, има братата отзад, те ще ви дадат пликове. Още за сестра Роси. Като църква тя се явява като едно изпитание и за нас. Ние се хванахме и не бива да се отказваме. Тоест, всеки ден е необходимо през деня да има сестри, които дали цял ден или по часово, по 4 часа, могат да отидат и да стоят при нея. Тя има нужда от присъствието ви, от подкрепата ви и аз вярвам, че когато отивате, вие отивате и там. Смирение се изпълвате с духа и това прилива в нея и дава живот, който скоро да я възстанови и да я видим тук. Затова тези, които не са се включили и още се двоумят. Мили души, ако вие посеете сега грижа, как казваше Исус? Гладен бях и ме нахранихте, жаден бях и ме напоихте, болен бях и ме посетихте. Попитаха го, кога те видяхме гладен, жаден? О, понеже това сте го направили на един от тия мои, най-малки на мен сте го направили.
Когато отивате да го правите това, когато отивате и стоите 4 часа или 8 часа, виждайте Исус там на леглото. Господи, аз идвам пред Теб да Ти прислужа, да Ти слугувам. Може би слугуването Ти ще бъде само да стоиш при нея. Бог може да й даде един дълбок възстановяващ сън. Какъв е проблема? Не каза им, то беше безсмислено. Не. Твоето присъствие, ако ти си проводник на живи води, на Божия дух, той е този, който успокоява, дава и мир и възстановяваш сън. Така че винаги отивайте с тази нагласа, че отивате при Исус. Така че ще ви помоля тези, които желаят, нека да се обадят на сестра Катя. Другите тук ли са? Ако сестра Златка, не знам за сестра ми дали е тук. Сестра Мира, ако е тук и на нея, обадете се, за да може да се направи график. Нали, не кой когато иска, разбира се, когато ви е възможно, но да минете през график, защото да не се дублирате. Вярвам, че чувате и ще го направите. И още нещо. Минавало ли вие на ума да си казвате: ех, Господи, живота ми ще свърши, аз ще дойда с празни ръце? Казвали ли сте си го? Нищо не мога да направя за Теб. Ето, това, което казахме до тук, е все в човешките възможности. Ни на най-слаби. Аз ще ви дам още една възможност. Сега в събота ще направим бригада. Ще подготвим и библейското училище. Трябва да се остъкляват, ще се слагат рамките, ще имат нужда от помощници и едно почистване. Може би, ако дойдат повече хора, и тук може да се включим. Разбира се, и аз ще гледам всичко да направя. Ще бъда тук и ще чиста заедно с вас, да не си помислите, гледай, то на него му е лесно да каже на другите, пък той самия няма. Уверявам ви, ще се включа. Божията помощ, само сили да имам, ще дойда. Така че, нека дойдем, пак с радост, че ще послушим Божия дом. Псалмиста се радва за това, че цял ден има възможност да хвали Бога в домът му. За някой радост да дойдат, а някой каза: ти как бих искал 24 часа да бъда тук. Нека и ние да го направим жадни за чистотата на Божия дом. Ние сме тези, които трябва да го направим. Ще бъде толкова чисто, колкото го почистим. Въздухът ще бъде толкова чист, колкото почистим долу мукетите. Аз съм запитвал, задавал съм въпроси, защо, примерно, мукет? Защо не сложим, да кажем, балатум или гранитогрес? По-чисто, по-хигиенично. Обаче, знаете ли какво ми казаха братята? Не, децата. Децата могат да играят тук, могат да им е приятно, да им е хубаво, и то много ги привлича земята, когато е така топличко и чистечко. И представете си тези деца, ако това не се почиства редовно, то хвърля прах и те го дишат. Нека да го направим. Ако трябва и него да се почиства по-често, когато влизате, да усещате свежестта на въздуха и да кажете: да, наистина в Божия дом Бог е чист и свят, и домът му трябва да бъде всичко чисто и свято. Така че в събота ви каня от 9 часа на бригада. За да не се отчаивате, знаете ли, няма да продължи повече от 3 часа специално за чистенето, може и дори за 2 часа, ако дойдем повече хора и се включим. От 9 до 12 за обяд може би всички ще си отидете. Но 9 часа е лати, за да се помолим да започнем с молитва. И така Бог да бъде с вас. Сега към Словото. Тази вечер Матея 1 глава 24-25 стих отново чета.
И тъй, Йосиф като стана от сън, стори както му заповяда ангелът от Господа и прие жена си, но не я познаваше, докато тя не роди първородния си син и нарече го Исус. Както ви казах миналата сряда, тук има две теми. Те са много важни. Едната е познаването на Божия глас, която разгледахме отчасти миналата сряда, а тази вечер втората, това е за покорството и послушанието. Те са вързани една за друга. Но искам с няколко изречения да ви припомня за миналата сряда. Познаването на Божия глас. Прави ли ви впечатление? Йосиф стана без никакви колебания, без никакви съмнения. Той знаеше, че това е Бог. Праведният човек трябва да познава гласът на Бога си. Защо? Защото познаването на Божия глас, това е начинът, по който ние можем да растем познание на Бог и познаване на волята Му. Когато ние растем познание на Бог и познаване на волята Му, много е лесно да Му се покориш. Много е лесно. Проблема е тогава, когато ние не познаваме Бога, не познаваме волята Му, а то е защото не разпознаваме гласът Му. Сега от Господа ли беше, не беше ли? И ако е било от Бога, пък ти казваш, сигурно не е от Бога и го пропуснеш, ето ви, няма да изпълните Божията воля. И ще изпадне в непослушание и непокорство. Начините, те са много. Бог може да говори както в случая сън, видение, откровение, обстоятелства. Бог може да говори чрез глас, който може да се чува. Бог може да говори чрез Божите слуги и работници, които изнасят, както прочетохме в притчи 4 глава, беседи върху Божието Слово. Но основният, най-важният, най-достъпният, това е Божието Слово. Всички останали начини са зависими от това, дали ние познаваме Божия глас чрез Божието Слово. Защото Словото е Бог. И когато ние слушаме Божието Слово, и мотива ни е за да го познаваме и да растем в познание на Божия глас, духът на Словото ни изпълва. И по един съвсем естествен, незабелязан, дори не разбираем за нас начин, той закодирва вътре в нас гласа си и започваме да го познаваме. Аз за това ви демонстрирах примера с малкото детенце миналата сряда. Това детенце няма никакво образование. Обаче, чухте ли, познах гласа на майка си. Обадиха се други две сестри, но викам, това не е ли майка ти? Не, не. Когато майка му се обади, викам, кой е той? Кой е това? Моята майка. И го каза така, доста наперен. Това е моята майка. Разбирате ли? То се горде и се радва от това, че познава гласът на майка си. Виждате ли колко е естествено това? Най-естественият начин да започнеш да растеш познание на гласът на Бога, което е предпоставка за растеш познание на Бог и Неговата воля, е Божието Слово, постоянство, всеки ден, с правилния мотив. Разсъждаване, задълбочаване, стоени пред Него, Той ще го направи. Той ще вземе участие и ще започне да се разкрива на сърцето ни. И няма да усетите как, когато слушате Словото, аз ще ви кажа как аз съм го усещал и как съм го обяснявал. Дори в първите години не разбирах какво е това. Може тук да се изправи един пастир, работник, който иде и да проповядва прекрасно. Ушите ти, умът са във възхита и казваш, ей, какво чудесно слово. Обаче е тук нещо в духа, нещо дращи. Нещо не е наред. Обаче не знам какво е. Излизам навън, питам този онци, как ви се стори, добре ли беше? Да,
наистина прекрасно, но защо нещо вътре ме смущава? И после, когато седна, дали ще е същата вечер или на другия ден, когато започна да размишлявам, дали ще е след 2-3 дни или след седмица, хоп, дойде и светлината и аз проумея какво точно става. Тоест, да разпознаваш гласът на Бога ще те предпазва от погрешни тълкования, погрешни разбирания на Божието Слово. Това е много важно, защото едно неправилно тълкование граждаш вътре в себе си неистинни неща, неправилни убеждения. И вече действията ти, които се ръководят от убежденията ни, ще бъдат неправилни. И ще се плъскаш, ще се удраш и ще казваш, защо, Господи, това ми се случва? Аз нали за теб го правя? Нали заради теб го правя? Ти виждаш, че ти обичам, ти виждаш, че ти вярвам. Ето и действията, които са за теб. Божия глас, чрез Божието Слово. Работете здраво върху него. Тази вечер за покорството. Йосиф стана от сън и постъпи точно както му каза ангела Господ. Няма спорове, няма договорки някакви, ма чакай сега, как е с това, аз не го разбирам, слушай, я ми го обясни, я ми го разясни. Не, не, не може така. Не, не, не може ли друго яче? Не, няма. Вижте какво е покорство, послушание. Да чуеш думата на Бог и просто да го направиш. Ако имаш въпроси относно правенето на Божията воля, тогава питай. Тогава. Но да правиш уговорки, за да я промениш, не. Вече там няма покорство, няма послушание. Когато говориш за покорство и послушание, считайте, че говориш за смирението. А това е важна част от живота ни. Забележете, човек в ежедневието си, в живота си, или е в позиция на смирение, т.е. на покорство и послушание, на Бог и на Неговото Слово, или в позиция на гордост. Гордостта ражда непокорство и бунт срещу Бог и Божието Слово. Ти си винаги в една от тези две позиции. Друг е въпросът причината. Едната може да си позиция на непокорство поради незнание, неразбиране и така нататък. Обаче, за смирението, условието и външния белег на това, че ти живееш в смирение пред Бога е покорството и послушанието. За тебе думата на Бог винаги е амин. Така да бъде, Господи, нито да прибавиш, нито да отнемеш. А какво казваше той за смирените, което се отнася и за покорството и послушанието? На смирените дава благодат. Тоест, нека така да го разчетем. На покорните и тези, които са послушни на Божието Слово, на Божията воля, на Бог, Той дава благодат, дава от присъствието си, излива присъствието си. Той обитава в такова сърце. Не може да бъде другояче. Бог на смирените, на покорните дава благодат. Аз от кои съм? Ти от кои си, мой братко и сестра? Смирените, т.е. покорните, послушните, Бог възвишава, издига, поставя на високо място. Няма значение кой си бил и какъв си бил и откъде идваш. Хората много обичат да напомнят откъде идвам. Аз знам откъде съм излезъл. И знаете ли, всичко правя, за да не го забравя. Но и знам, че и дяволът винаги ми нашепва и ми напомня, но не за да ме активира положително, а за да ме събори. Не. Това само може да ми помогне в моето смирение. Но аз знам, че смирението Бог въздига. Искаш ли да бъдеш издигнат в небесни места?
в очите на Бога, сърцето на Бога, в очите на небесното воинство и гражданство, ти да си на висока позиция. Еми, покорявай се, бъди послушен на Божията воля. Ето важността от познаването на Божия глас. За да стигнеш до разбиране на Божията воля, за да се покориш съзнателно с разбиране. И Бог на смирените, тези, които се смиряват под мощната му ръка, всяка тяхна грижа, т.е. тези, които му се покоряват, тези, които са послушни на Бог и на Божието Слово, когато възлагаме грижите си на Него, Той се грижи за нас. Трудно ли е, мили брати и сестри, да го разберем това? И когато се случват разни неща в живота ни, ние трябва да знаем откъде да започнем да търсим, да изследваме. Това е първата глава. Вижте, ние още сме в първата глава. Аз не говоря за онази основа на вярата, която говори в Евреите. Да ни полагаме пак. Не. Аз говоря за основа на нашия християнски живот, която когато положим, ние ставаме във възможност да усвояваме Божиите обещания, стойки в нашата част. Защото, знаете ли колко е лесно да познаваш Божия глас и Той да ти говори? Когато Бог говори, Той разкрива себе си, волята си, разкривани истините относно Божиите обещания, и те са ясни. Той не само ще ти каже коя е твоята част и неговата част, но Той ще ти даде знание, мъдрост и сила, за да можеш да знаеш как да изпълниш, да живееш и да постъпиш според своята част, за да станем и ние успешни християни, да станем една силна и успешна църква. Онова, за което трябва да се говори. И когато Бог погледне да види една покорна, послушна църква. Покорна и послушна на Бога. Нека да ви дам няколко примера и след това ще изследваме да видим как да го придобием, това покорство и това послушание. Аз много често, когато давам примерите, винаги се връщам и започвам от началото. Адам и Ева. Ние никога не трябва да го забравяме. Да, Адам и Ева. Ето е заповедта. От това дърво, за познаване доброто и злото, не. Онова, което се изискваше от Адам и Ева, е просто да се покорят, да послушат, да не го направят. Обаче, когато Ева се срещна с змията, змията я подведе и я накара да се усъмни във верността на думите на Бог и да прояви неверие относно това, че Бог няма да го направи това, което е казал. И дори да вкара съмнение в тях, че Бог може да излъжи. Наистина ли каза Бог? Наистина ли беше? Може да е послъгал малко, нали? Ние може да го направим, но Бог никога. Но вижте, дявола вкара това съмнение в Ева и забележете, дойде неверието, дойде съмнението и ето го непокорството и непослушанието. Какво се случи? Те не вярваха, че ще се случи това, което Бог каза. Ама то точно то стана. Дойде проклятието в целия човешки род, през цялото това, всички тези поколения, докато тук има живот на тази земя. Вижте непокорството какво води. То е следствие неверието и съмненията, които Ева допусна. После Адам, защото и той взе. Но външният израз на неверието е непокорство, непослушание, което винаги, винаги води към проклятие. Тук в случая смърт. Така дойдоха болести, така дойде смъртта. Те не бяха планирани от Бога. Бог не беше така
решил да устрои живота на човека на тази земя. Тоест не тук, а в Едемската градина. Непокорството ражда смърт. Малко по-нататък, когато грехът, това проклятие се разшири и навлезе във всичките човеци, тогава Бог реши да погуби тогавашния свят. И имаше един праведен човек. Чуйте, праведен човек. А Ной, понеже беше праведен, Бог му се откри и му каза, каза му ясно слово, какво има да направи. Забелязвате ли двете неща при Ной? Познаваше гласа на Бога и вярваше в истинността на това, което Бог казва, че ще го направи, без да знае как ще стане. И той нямаше обяснение как ще се случи това, но го повярва и тогава се покори. Забележете колко е лесно да се покориш и да послушаш гласа на Бог и да постъпиш според Словото тогава, когато ти разпознаваш Божията воля в този глас и го вярваш, че то ще се случи непременно. Тогава ни ти е трудно да го направиш. Друг случай, Мойсей. Мойсей е един от най-великите библейски образи в Божието Слово. Той е прекрасен образ. За него се казва много големи истини. Едното е, той беше най-кроткият човек на земята. Незлоблива личност. Второ, казва се, Бог казва, аз, ако трябва да се открия на някой, ще говоря на пророк и ще стана известен по много начини. Обаче с Мойсей, аз ще говоря уста с уста. Толкова близък беше с Бог. Мойсей наистина обичаше Бог. Обаче, вижте, един момент и той пропадна. И това му костваше много. Спомняте ли си? Аз този случай често ще ви го казвам, защото знае, че има и други мнения, но нека слушаме какво казва самата случка, Бог, какво казва, и оттам вече да градим каквото и да е убеждение. Това е в числа 20-та главачета от 2 стих. А вот или нека от първия, за да стане ясно за какво става въпрос. И в първия месец дойдоха израиляните, цялото общество, Цинската пустиня и народът остана в Кадеш. Там умря Мариам и там бе погребана. А вода нямаше за обществото, тъй че людите се събраха против Мойсей и против Арон. Те се скараха с Мойсей и казваха, о, да бяхме измряли и ние, когато братята ни измряха пред Господа. Защо доведохте Господното общество в тази пустиня да измрем в нея? Ние и добитъкът ни. И защо ни изкарахте от Египет, за да ни доведете на това лошо място, което не е място ни за сеяни, ни за смокини, ни за лузя, ни за нарови, нито има вода за пиене. Тогава Мойсей и Арон излязоха от присъствието на обществото и отидоха при входа на шатъра за срещане, където и паднаха по лице и Господната слава им се яви. И Господ говори на Мойсей, казвайки, вземи жезъла и свикай обществото ти и братя Арон и пред очите им говорете на канарата и тя ще раде водата си. Така ще им извадиш вода от канарата и ще напоиш обществото и добитъка им. И тъй Мойсей взе жезъла, който беше пред Господа, както той му заповяда, и като свикаха Мойсей и Арон обществото пред канарата, Мойсей им каза, чуйте сега вие понтовници. Забелязвате ли необяснимо поведение?
ако когато народът отиде при него и започна да ропта и да му казва, защо ни изведах ти, гладни сме, жадни сме, какво правим на това лошо място, по-добре да бяхме умряли, ако в този момент Моисей беше се разгневил, аз лично би го разбрал и би го извинил и би казал, Господи, защо го усещаш? И той е човек като останалите. Обаче вижте продължението. Той след това отива в шатъра и там влиза в Божията слава, Божието присъствие. И там Бог ясно му казва изходен път, посочва му, дава му рецептата какво да направи. Как да реши този проблем? И вместо да излезе с радостен вик, с усмивка на лице, той беше гневен. И каза, чуйте сега вие бунтовници, да ви извадим ли вода от тази канара? Тогава Моисей вдигна ръка и жезъла си удари канарата два пъти и потече много вода, да обществото пи и добитъкът им пи. Но Господ каза на Моисей и Арон, понеже не ми повярвахте, за да ми осветите пред израиляните, затова вие няма да въведете това общество в земята, която им давам. Кво ли ни прави после Моисей? Колко пъти се опитваше да промени волята Божия и не стана. Забелязвате ли тук какво се случи? Проблема за този гняв, мнозина мислят, че е виновен народа и той самият го казва. В Второзаконие го четем. Първа, трета, четвърта глава. Три пъти той каза, поради вас, поради вас, поради вас. Коментирал съм го пред вас. Обаче, искам да обърнете внимание на този момент. Коя е причината, поради която той се разгневи? Това, че народа ли извик? Той вече имаше отговора. Той имаше решението. Ако ти знаеш, че твоята сестра е в затруднено положение и в момента нямаш решение, ти ще се безпокоиш, можеш да влезете и сблъсък, обаче, ако ти, някой ти обещае и ти даде решението и отговор, и той е благоприятен, ти как ще постъпиш? Ще се успокоиш, ще дойде мир, ще дойде радост, и даже ти ще се затичаш и кажеш, сестра ми, има проблем, успокой се, не се притеснявай. Бог даде изход и тогава ще споделиш. Няма такова нещо. Това е защото Моисей изпитваше трудност да повярва, как сега ще говоря на планината и тя ще даде вода. Е, да удара е лесно, удари два пъти, вече беше се случило. Но аз искам и още преди да продължа, защо Бог поиска да говорят на планината? Не знам дали сте чели, аз съм чел, има една книжка, библейска събитие, една червена книжка. Там се разказват много случки, как критиците и противниците се опитват да разглеждат всеки случай от Божието Слово и да го опровергават. И знаете ли, точно този случай, където Моисей удари скалата, те доказват, че това няма Божия намеса. Някъде там в Палестина, израелските пустини, този район, има скали, които, когато се ударят при по-рязък силен удар, това е като все едно, че има тапа, те удрят тапата, отпушва се, и налягането избива нагоре като гейзър и бликват много води. И има такъв действителен случай, точно в тази книжка е записан. И тогава те казват, ето видите ли колко обяснимо и че тук няма никаква божествена намеса. Защо Бог каза тогава на Моисей, не те удри, точно заради това. Казва, понеже не ме повярвахте, за да ме осветите. Да ме осветите означава да ми позволите да ява славата си. Как се явява Божията слава? Да говориш на скала и тя да даде вода. Не е да удариш. Когато има действие, казваш,
Ето има обяснение. Има такива скали, които като ги удариш, като ги чукнеш, силно ето брикват води. Но да говориш, няма такава случка в историята човешкия род, който някой да е говорил на планината и тя да бликнат води, освен ако Бог не го е направил като чудо. Вижте, това искаше Бог. Искаше да освети името си. Ще отворя само една малка скоба относно обещанията. Ще ви напомням непрекъснато, мили души. Когато ние четем Божиите обещания, те са страхотни, защото те решават моя проблем. Те решават твой проблем, когато се изпълняват в живота ни. Изпълнението на Божието обещание в твоя живот е решаване на проблема. Излизане от проблема. Това е изходният път. Но и още нещо. Явяване на Божията слава. Защото казва е амин за Божия слава. Тоест, така да бъде. Бог държи обещанията, които са записани в Неговото Слово, да работят в живота ни, за да може да решат твой проблем, да махне болката, но и да яви славата си. Превъзходството си над боговите на този свят. Това е начинът да осветим името му. Да му дадем възможност чрез изпълненията на Божиите обещания, които ние усвояваме чрез вяра, да се явява Божията слава, което ние знаем какъв е резултата. Така че такъв беше случай и тук, с Мойсей. Вижте едно непокорство. Поради неверие. Неверието ражда непокорство, непослушание. Не изпълниха точно думата. И това вътрешно го гнетеше и то оттам дойде и гнева му и удари скалата ядосано. Бликнаха води. Бог пак освети името си. Това пак беше Божие чудо. Не, че удариха такава скала. Обаче, остана в народа и днес има съмнение, когато хората четат, знайки за такива скали, които когато ги удариш, могат да бликнат води и си казват, да бе от Бога. Кой знае, може пък да е такава скала, ударили са, бликнала вода, са чудо станало. Няма такова нещо. И видите ли, целта е да се махнат чудесата, знаменията от Божието Слово и да кажат, това не е Божие Слово, това е една обикновена книга. Писана от човеци, писана. Обаче там се казва, святите човеци, движени от Божия Дух, записаха писанията, зад които стои целият авторитет, цялата сила и името на Бог. Амин. Ако прочетете малко по-надолу, ще видите пак същата глава. Бог говори за смъртта на Аарон и даваше напътствие как да го направят. И той там, Бог каза и на Аарон, понеже не ме осветихте, няма и ти да влезеш поради неверието ви. И се казва за Мойсей. И Мойсей, чакайте да го прочетем. Това е 20 глава числа. Това е 27 стих. И Мойсей стори, както Господ заповяда. Виждате ли? Мойсей стори точно както Господ заповяда. Има ли покорство? Има ли послушание? Но тук вече отгорчи в опит. Той направи точно това, което Бог каза. Може да дам още един пример. Лот. Казва се, Лот измъчваше праведната си душа. Ето ви още един праведен човек. Праведният човек познава гласът на Бога си и се покорява да изпълни тази воля на Бог. Да изпълни според това, което Бог е говорил. И Бог му каза, Содом и Гомор ще бъдат погубени. Изпрати ангели да го предупредят. Той, жена му и близките му, домът му, децата му, да се приготвят и бързо да се изнесат, защото докато те ни напуснат Содом, потоп, огънят и сярата не можеха да паднат. Лот повярва и постъпи точно според както му казах ангел. Той не погледна въобще назад,
гледаше само напред и бързаше да изпълни думата на Бог, защото знаеше, че това, което Бог казва, то се случва. Обаче жена му не мислеше така. Бог ли? О, той е добър Бог. И че той най-благословил това богатство, този имот. А той беше много богат. Поради голямото богатство, което имаха той и Аврам, се наложи да се разделят. И Лот ставаше все по-богат, все по-богат, защото беше праведен човек и Бог го благославяше все повече и все повече. И сега, когато напускат Содом, Лотовата жена се разсъждава. Както това всичко е от него? Не, не, това не е възможно. Появи ли се съмнението? Появи ли се колебанието? Ето ви непокорство. Бе, я чака аз. Тя се обърна. И някой казва, тя се обърна, какво толкова? Тя се обърна, но целта, желанието на сърцето беше, като се обърне, па и да се върне. Защото там беше богатството, там бяха домовите. И стана стълб от сол. Забележете колко е контрастът голям между Лот и съпругата му. Иди не повярва, послуша, покори се и не погледна назад. Дори вижте, дали жена му го следва. Не! Всеки трябваше да бяга за живота си. Това беше заповедта. И предупреждението беше, че който се обърне назад, ще умре. Той може да се обърне само да види нея, не заради Содом. Но той е видя стълб от сол, нищо не можеше да промени и продължи напред. Новия завет, името Исус, той е образец, той е модел. Защо Исус Христос остави небето? Кой го накара? Отец. Кой го накара да дойде тук и да живее като обикновен човек? Да се роди в един обикновен дом. Поне в царски палати да беше. Да беше принц. Да беше син на царя. Син на първосвещеника. Духовните и тези водачи на народа. Не, не. Там в един обор дори нямаше място къде да се роди. Роди се сред едно стадо. Това е Твореца, Създателя. Защо го направи? Защото се покори на волята на Отец. Той казва, аз никога не върша от себе си нищо. Аз върша само това, което Отец ми казва. Аз говоря само това, което Отец ми казва. Вижте покорство. И казва, покори се до там, че отиди, беше покорен и послушен, послушен до смърт. И то кръстна смърт. Позорна. Спомняте ли си примерно Гецсиманската градина, когато се молеше и казваше, Отче мой, Отче мой, ако е възможно да ми отмине тази чаша. След кратко мълчание и никакъв отговор отгоре, той каза, да бъде твоята воля. С готовност да се покори и да послуша и го направи. Как да придобием това? Откъде се започва изграждането на покорство? Не знам как да започна, защото мога по два начина, но хайде да започнем от малките деца. Когато се ражда детето в семейството, отговорността на родителите и да създадат на Божно потомство. Едно от нещата, които родителите трябва да изградят в детето, е покорство и послушание. Да го научат да се покорява и да бъде послушно. Сега. И тук започва едно разминаване. Как мислите, има ли разлика между покорство и заповед, да заповядваш?
т.е. да накараш детето да се подчинява. Едното е покоряване. Детето да го научиш да се покорява на родители означава да го спечелиш. Детето да ти обича, да ти вярва. И то да ти бъде покорно и послушно по своя воля. Защото обича татко, защото обича майка. А другото е подчинение. Родителите много често се държим като господари на децата. Дали е някой път, да, иди купи това, най-неподходящото за него време. Иди направи това. Дори понякога несвойствени за децата неща ги караме да го правят. Защото на нас в момента ни е необходимо, ама не ни се става, не ни се иска, примерно играем нещо. Как сега ще развали играта? Детето, то да отиде. И го караме да се подчинява. Това не е покорство. Не забравяйте. Покорство. Когато казва деца, покорявайте се на родителите си. Но после продължава и казва, родители, не дразнете децата си. Как става дразнето? Когато искаме да бъдем като господари. Като господари означава да ги чувстваме наша собственост. Откъде на къде? Божието Слово казва, че ние сме настойници. Нашата отговорност за нашите деца е те са подарък от Бога и ние трябва да му ги върнем вярващи, покорни, научени да бъдат послушни. Ако ние научим децата си да се покоряват на нас от любов и разбиране и доверие, след това, когато отидат на училище, те ще могат, там ще се доразвие и ще продължи тази обработка и тази това изработване на покорство и послушание в характера на детето чрез учителите. Защото и в училище е необходимо. Колко е важно учителя да бъде един добър педагог. Не просто учител по диплома, професионалист, защото той е отишъл, ще един час, два часа, той си гледа минутите и пише на дъската, не го интересува другите, разбират ли, не разбират ли, да успяват ли да смогнат или не. Аз съм имал такъв случай. Спомням си, беше преди много години, беше по... Какво беше нещо? Математика ли? Какво нещо? Тригонометрия ли? Се спомням. Този, който ни предаваше на дъската, започва да пише урок. Пише. И въобще не дава възможност някой да погледне, за да пишем. И си пише. И си говори нещо на дъската. И като написа, напълни цялата дъска и каза, приписахте ли? Да, приписахте. И голяма работа съм. И так се избърса всичко. Ние нищо не сме написали. И почна пак и си говори. И пише. И като свърши, звънец се би. И никой от нас нищо не направи. Накрая, когато дойде време за изпит, класа не искаше да влезе. И с малко така дипломация, да успяхме да спасим курса и да изкарат момчетата. Така че, вижте колко е важно. Едното е покорство и послушание, другото е подчинение. Правете разлика между двете. Не считайте децата като наша собственост. Ние сме настойници на тях, отговорни да им ги върнем на Бога. Вярващи. Сега, ще кажа, много от нас са повярвали по-късен етап, преди това сме живяли живот в света. Някои от нас дори нямат семейно възпитание, поради обстоятелства, без баща, без майка, или пък със слабости, алкохол или нещо друго, няма как. Нещо, което на теб не е приложено, ти да знаеш как. Обаче, праведният човек, когато повярва и обича Бога, той ще даде всичко от себе си. Това, което е научил за момента, ще го даде на детето. И аз знам, че Бог може да компенсира това. По-късен етап, винаги идват моменти, когато родителите озряваме, ставаме по-мъдри, като се върнем назад и казваме колко по-добре е можело да възпитам детето си, децата си, колко по-добре, но не може да върнем времето.
Единственият начин е да им го кажем. Простете ни, не можах да ви дам най-доброто. И второ, от този момент нататъка никога да не престана да се моля за тях. Защото аз чувствам отговорност за това, че ако те днес залитат някъде в нещо и аз имам вина, не съм могъл да изработя ето ви едно нещо от характера да бъде покорна личност. Ако ние научим детето да се покорява на родител, ако ние научим детето да се покорява на родител, ще му бъде лесно и в училище, да бъде покорно и послушно, това означава, че то ще внимава, ще възприема и ще върви в училище, в успеха. Оттам нататъка, след това идва следващата стъпка, работа или пък семейство. Жени покоряват се на мъжете. Нали? Тези стихове ги знаете. Когато говорим за жени покоряват се на мъжете, мъжете не трябва да го считаме по този начин. Мъже, т.е. ние да казваме на сестрите, вие трябва да не се подчинявате. Някой точно така разбират покорството. Не. Покорството означава съпругата ми, ако тя ми обича, тя ще ми се покорява. Тя ще ми слуша. Тя ще ми вярва. А аз, ако я обичам, така както Бог иска да я обичам, аз също ще я слушам и как каза Словото. Считайте себе си, ближния си по-горен от другия или беше себе си? Кое беше? Считай себе си по-горен от другия. Така ли пише? Тези, които по-възрастните, за да може да слезем на нивото на младите, считайте ги за по-горе. Те са Божи творения, те са Божи създания, точно колкото и аз. Няма значение кой какъв цвят на кожа ще има, какво образование, каква възраст, какъв пол, каква народност. Това няма значение пред Бога. Жертвата е една, Той е Господ един на всички и за всички. Тук ще ми позволите една скъба и сега сигурно ще имам неприятности. Аз го споделих с духовния съвет, ще го споделя сега и с вас. Младите и старите, винаги е имало един сблъсък. Винаги е имало конфликт. По-старите вярващи ще се спомните 89-та, 90-та, 91-та и 2-та. Това разделение, което дойде в Пловдив, това е основата между старите и младите. И знаете ли защо? Имаше една непримиримост и едно неразбиране между двете поколения. Сега ще ви дам пример. Музиката. Много често идват и ми се оплакват и ми казват, брат Данчо, абе много е силна музиката. Обаче тези, които идват, това са възрастни хора. И тук ще видим сега на какво се изграждат нашите взаимоотношения. Знаете ли защо възрастите не могат да търпят по-високата музика? Знаете ли защо младите надуват до край? Аз се спомням моето време, когато бях млад, тогава беше времето на Лили Иванова, Емил Димитров, нали, още бях далеч от Бог и от вяра. Тогава грамофонни плочи, рядкост, ние бяхме ни от първите, които си взехме грамофон, с грамофонни плочи, купили сме Лили Иванова, Емил Димитров и сме надули до край. Отворили сме прозорците до край. И така ни е хубаво, толкова щастливи бяхме. Младите като минават, някои се качат на парапет, защото бяхме на първи етаж и те гледат и те се радват с нас, а вътрешно бягат напред. И се чудихме, защо викам, те не разбират от музика. Обаче по-късно разбрах една простичка истина. Всички го знаем дори. Вижте малките деца. Те пръщат от енергия. И ние усещаме как тази енергия трябва да излезе в нещо. А знаете ли, че шума, силната музика отнема излишъка на енергия, която имат младите и зато им става хубаво. И им е добре.
А възрастните хора имаме недостиг на енергия. И силната музика отнема от необходимата ни, от този малък недостиг, от недостига, който имаме, от малкото енергия, която имаме, и ни става шуто, напрегнато, нервно и край. Ето ви го сблъсък. Младите казват, айде, ние си имаме свободата, ние така. Вижте, баланса. Значи младите трябва да направят една крачка и възрастите трябва да направят една крачка. Младите трябва да знаем, че ни обичат. Аз слагам себе си сред младите. Може да не ми повярвате, но нищо белите коси, но аз имам младежко сърце и обичам. На мен ми пречи музиката. Мога да бъда с младите млад. Никога няма да чуете, нали, да кажа нещо лошо. Обаче, трябва да има нашите взаимоотношения, трябва да се изграждат на любов. Младите трябва да разбирате, че възрастните не го правят от каприз. Защото има проблем. И ако намалиш малко, пак ще ти бъде добре и на него ще му бъде добре. На възрастните ще кажа, разбирайте младите и спомнете се, че ние сме били млади, как надувахме. И музиката, и грамфоните, и там всичко онова, тогава кастофони. Спомнете ли си? Сега вече не можем. Затова имайте по-голяма търпимост и разбиране към младите. И така ще видите как любовта ще ни помогне да бъдем едно. Да го направим всичко добро. Ти да кажеш, аз обичам. Това може да бъде твоята майка, може да бъде твоя баба, твоя дядо, който много обичаш. Аз съм имал случай, тук идва едно семейство, те са възрастни хора, дойдоха и казват, не можем, на този шум не можем, повече не дойдоха. Не трябва заради тези неща да отплъскаме. Така станаха разцепленията. Така се разбите, една от причините да се разбие делото в градът ни е точно тази. Младите не искаха да чуят възрасти, възрасти не искаха да разберат младите и се стигнаха до разделението. Нека да не бъдем такава църква. Разбрахте ли какво ви казах? Дано никой не ми се разсърди. Но, ето ви, вижте, това е любовта. Тя, покорството е, се гради на това, че ти обичаш другия, ти го разбираш и си готов да направиш всичко, за да му бъде на него добре, независимо какво ти струва това. Спомняте ли си тази мисъл, която разгледахме в 19 глава? А мъжът Йосиф понеже беше праведен, а пък не искаше да изложи на мисли да напусне тайн. Защо на мисли да напусне тайн? Защото обичаш. Вижте любовта. Тя прави жертва в полза на този, когато обичаш. Ако ти казваш, че си праведен човек и обичаш, твоите думи и действия трябва да са в полза на другия, не във вреда. Стигаме до властите. Значи в семейството, съпруг, съпруга, съпруги, покорявайте се на мъжете. Но не става въпрос за подчинение. Нали? Братя, не считайте, че пише така. Жени, подчинявайте се. Нека нито един мой брат да не се чувства като господар. Смисъл. Сега Авраам, стават пример с Авраам и Сара, която Сара нарича Авраама господар. Но времето и строя беше друг, но сега е съвсем друго. Сега да можем да знаем, да, ти обичаш твоята съпруга, както Христос. Христос никога не се държа спрямо другите като господар. Някъде да го виждате, казва, аз не дойдох да господарувам, аз не дойдох да властвам, аз дойдох да слугувам. Това е любовта. Любовта е слугуване. Това е истината. Така че семейството, съпруг, съпруга, махнете тази дума подчинение, господаруване, а послушание един към друг. Съпруга да счита съпругата си по-горе от себе си. Та това е твоята половинка. Половинката да се покорява на съпруга си, защото го обича и разбира и работи за неговия успех. Това означава за себе си. Никога не си позволявайте. Съпруг и съпруга. Съпругата да говори против съпруга си. Не го правете.
знаете ли, в един дом има човек, има проблем. Няма човек, няма проблем. Един дом има ли хора, има и пушек. Така че винаги ще имат нещо, но нека се стане в кухнята. Не разнасяйте пирушината навън, защото вие ще се оправите взаимоотношенията с съпругата или съпругата, обаче онова, което сте разнесли навън, няма кой да ви го оправи. И ще се чудите защо после хората не ви почитат, не ви уважават, не ви приемат така, както вие бихте искали да се случват тези неща. Властите. За властите искам да прочитам. Римляните, 13 глава. Първият стих. Всеки човек, означава всеки един от нас, малък и голям, независимо кой е, да се покорява на властите, които са над него. Защото няма власт, която да не е от Бога. Няма власт, която да не е от Бога. 50 години живяхме в комунизъм. Сега тази власт от Бога ли беше? Ето ви едно домашно. Веднага ще кажем, не. Значи, тук е въпросът дали е Божията воля. Дали ако зависи от Бога, какво би направил. Но има една поговорка, в която се казва, всеки народ заслужава управлението си. И ние трябва да сме много внимателни, и затова ви казах и в началото. Петък има молитва. Ей Бога, хайде да се обединим в това. Викам Бога за правилните хора. Сега е момента църквата да се моли. Сега е момента до изборите. Не после. Когато дойдат неправедните хора, след това да се моли Бог да ги променя, след това да се моли Бог да ги сменя, а когато сега предстои избор, ние сме някъде другаде за нещо друго, това касае моята и твоята съдба, това касае съдбата и на нашите деца, на нашите близки, които са около нас. Няма кой да застане в пролома, освен нас. Ако не ни харесва властта, начина, по който са ни управлявали, нека да го променим. Но вижте как. Не чрез бунт, не чрез въстание, не чрез война. Ето как. Молитва. Господи, издигни способни мъже, които имат страх Господен, повтарям го, които обичат истината и мразят несправедливата печала. Това е Изход 18. Всяка власт, която, защото няма власт, която да не е от Бога, и колкото власт има, те са отредени от Бога. Затова, който се противи на властта, противи се на Божията наредба. А които се противят, ще навлекат осъждение върху себе си. То няма нужда от тълкование, мили души. Нали? Толкова е ясно. Всяка власт е отредена от Бога. Според духовното състояние на народа. Всеки народ заслужава управленец. Покажи ми какъв е управника, ще кажа какъв е народа. Кажи ми какъв е народа, ще ви кажа какви са управници. Това важи и за църквата, между другото. Това е друго. Затова, който се противи, защото владетелите ни причиняват страх на добротвореца, на злотвореца. И тъй искаш ли да не се боиш от властта? Върши добро и ще бъдеш похвален от нея. Вижте, че има начин и с най-лошите управници да живеем добре. Върши добро. На злото с добро. И Господ ще даде благоволение и ти ще преминаваш с успех. Както едно време ви казвах в началото, когато дойдох, даже после имаше една реакция. Много често са ми питали, когато отивам някъде, или пастори са ми питали, или пък брати и сестри казват, абе,
еди кой си пастор, еди какво си, какво да правим. И готови на война да се бият. И аз викам, не, не, почнете да се молите. Ми как да се молите? Ми почнете да се молите. Господи, или го промени, или го смени. И много често съм спирал до тук и на тях им хареса и започва да го правят. Обаче като мине малко време, те казват, ами няма нищо, нищо не се случва. Ами тогава ще ви кажа и третото. Тогава се молете Бог да промени вас. Да не би ние да имаме нужда от промяна. Разбирате ли, много често може и работника да ни харесва. Защото ние искаме да се променим и искаме той да се промени и да заприлича на нас. Ако той е Божия работник, мисля, че ние трябва да се променим според словото и беседата, която излиза от тук. Стигаме за властите, го разбрахме. Сега искам още един пример, само ще дам и ще приключа времето, сигурно напредна. Обаче евреите. Евреите 13 глава от 17 стих. Бъдете послушни и се покорявайте на вашите наставници, защото те бдят за душите ви, като отговорни за тях, за да изпълнят това бдение с радост, а не с въздишка. Защото да бдят с въздишки не би било полезно за вас. Ех, това също. Що ли ги има такива слова? Има ги. Покорявайте се на вашите наставници. Ама ти имаш по-високо мнение за себе си от това на наставника. Какво да правим тогава? Покорявай се. Ама аз съм по-високо. Какво да правим? Покорявай се. Покорявайте се на вашите наставници. Това е препоръката на Божието Слово. Вижте, не става въпрос за подчинение. Никога Бог не поставя по този начин нашите взаимоотношения. Правете разлика между подчинение, господаруване, което води към робство, а другото е покорство и послушание от любов, разбиране. Това са две различни състояние, в които човек, когато се стреми към тях, в едното ще бъде добре, а от другото ще бъде като роб. Така че Бог да ни благослови, покорявайте се един на друг. Ето го, Йосиф, помислете се само за миг, какво ли би станало, ако Йосиф не беше се покорил? Станал съм и, няма да го направя, това е толкова тежко, няма да я взема. Къде да знам дали това е от Господа или не? Не, не, няма, няма. Слава Богу. Праведният човек. Дори и понякога битка да води с себе си. Бог винаги му помага да успее, за да се извърши Божията воля. Името Божие да се прослави и това е най-доброто и за другите и в крайна сметка идва и за него. Амин. Това е първа глава. Нека да се справим да се върши. Велики Боже, благодарим Ти и тази вечер за думите на Твоето Слово. Зная, че покорството е едно от най-трудните неща, които Ти искаш, Твоят народ,
да бъде вградено в характера, в живота му. Защото наистина, Боже, ако ние се покоряваме, ако ние се смиряваме, тогава Твоята благодат ще действа мощно, ще ни издига, защото се издига името Ти и Ти ще се грижиш за нас. Благославям в името на Исус църквата ни, светлина на света, да бъде една покорна и послушна на Твоето Слово и на Тебе църква. Всичко това за Твоя слава. Амин! Някога покорството на властите, ако касае въпроса между Бога и властта, покоряваме се на Бог. Нали разбирате? Защото някой ще каже, покорявайте се във всичко. Не казва така. Покорявайте се, но само на онова, което ни касае нашата вяра. Амин!